Приоритетно тази седмица и следващата по заповед на изпълнителния директор на Българската агенция по безопасност на храните така проверяваме традиционните храни за тези предстоящи официални празници Великден, Георгиовден, като агнешко месо, съответно козунаци, яйца, кораби, бои за яйца и т.н. Разбира се, не оставяме на заден план и проверките в другите сфери. Проверяваме си щателно, както се казва, и всякакви други храни, и пресни плодове и зеленчуци, и други видове месо, но, както казах, приоритетно наблягаме на традиционните храни за предстоящите официални празници, като данни за произход, условия за съхранение, придружаващи документи и така нататък, срокове на годност и всички изискващи реквизити от страна на действащото законодателство. Така че предлаганата в търговската мрежа храна да бъде безопасна и безвредна за потребителите, да няма такива, които ще бъдат разочаровани. Тази година има нови изисквания за опаковката на агнешкото месо. Бихте ли разказали какви са те? Вероятно имате предвид здравната маркировка и то цвета на здравната маркировка, така наречения печат, който удостоверява ветеринарния регистрационен номер там, където е добито месото в месодобивното предприятие. Поне аз и моя екип не сме установили нарушения, така драстични, както се казва. Месото, което намираме в търговската мрежа си е с изискуемата здравна маркировка, с съответни документи за произход и годност от регламентирани производители. Яйцата са маркирани също така, както е съгласно изискванията на законодателството. Съхраняват се правилно при изискуемите условия. Етикетировка, маркировка. Общо взето, там, където аз съм била на проверка тези дни, не съм констатирала нарушения. Какви са санкциите, ако установите нарушения? Зависи от нарушението. Зависи от нарушението. Ако, примерно, едно месо е без здравна маркировка и без документи, без данни за произход, автоматично се издава разпореждане за насочване за унищожаване, тъй като се счита, че е с неизвестен произход, няма гаранция за неговата безопасност и безвредност и съответно се насочва към екарисаж, към инсинератор, място, където ще бъде унищожено по подобаващия начин, а пък вече санкцията за търговеца, който е приел и който предлага такова месо, например, директора определя като цяло, но и в Закона за храните, и в Закона за ветеринарно-медицинската дейност има разписано абсолютно точно административно-наказателни мерки. Там си пише за кое нарушение, каква е санкцията. Имали сме случаи, това е интересен случай, макар че беше преди доста години, пак така преди едни такива проверки, когато по сигнал проверихме една такава пак голяма търговска верига и се оказа, че яйцата са дистрибутирани и са доставени от птицеферма, от животновъден обект, са дистрибутирани от автосервис. Една фирма, която се занимава с автоучастие, автоуслуги и те съответно издаваха едни хвърчащи стокови разписки, на които пише яйца. След това, като направихме обследването, в кочана на фактурите, редом с автоуслугите, пише яйца. Дистрибутора не беше регистриран по Закона за храните, не спазваше съответно законодателство в тази област, без лични здравни книжки, без доказателства, че извършва съгласно действащото законодателство тази търговия на едро. Оправдаваше се, че не знаел и така нататък. Аз съм сигурна, че и сега има много такива. Вече сега дали ние ще попаднем на такива, не мога да гарантирам, но случвало ни се нееднократно, така както обичам да казвам, търговия във въздуха. Взел от един, дал на друг, извършва търговия, с цел препродава, без по веригата някъде той да е регистриран по Закона за храните, склад или предприятие. Изобщо, пак казвам, често пъти се натъкваме на такива
недобросъвестни нали, прекупвачи и съответно те си понасят и цялата строгост на закона, нали, и санкции, които са определени в него.